Зелен коридор за вакцинация срещу COVID-19 в 4 пункта на Пирогов без предварително записване на часове. Има ли желаещи да се имунизират? Престъпна група за финансови злоупотреби разкри спецпрокуратурата. Подробности след минути в новините. Мащабен експеримент по време на рок-концерт в Барселона. 5000 души бяха допуснати до музикално събитие с маски, но без да спазват социална дистанция. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. 4 пункта за вакциниране с AstraZeneca без предварително записване разкри Пирогов днес. От спешната болница обясниха, че няма значение дали хората попадат в действащите фази на националния вакцинационен план или не. Има ли желаещи за имунизации срещу COVID-19 сега? Ще разберем от Николай Минков. Добър ден! Добър ден, Румене! Плавно и без напрежение протича вакцинирането през зелените коридори в 4-те пункта на Пирогов. Някои от които са разположени в фургоните зад мен, други през медицинския център на лечебното заведение. Каква беше атмосферата до обяд, предлагам да видим и чуем. Аз съм медицинско лице и в медицината имам доверие. И исках да се вакцинирам, дойде ми реда. И се вакцинирах, за което много благодаря на екипа. Не се ли притеснявате от тези спорове, които се водят в момента? Естествено, че има някакви притеснения, но те са по-незначителни, отколкото ефекта на ваксините. Ние се вакцинираме поне от 10 години, ако не и 15, всяка година. Не сме пропускали никога, никога, никога. Така че ползата е безусловна. Първа ваксина ли? Първа ваксина, да. Защо предпочетохте зеления коридор? Еми, защото бързо да минава. Без никаква опашка. Така се случи. Късметли с жената. От Пирогов увериха, че има достатъчно количество от ваксината AstraZeneca, за да може имунизационният процес през зелените коридори да продължи без прекъсване за всички, които искат да се вакцинират и не са в посочените групи за имунизация. Ники Минков с подробности за имунизирането в Пирогов. Благодаря ти. А според данните на един информационен портал в България, броят на вакцинираните е вече 434153. От тях 3930 са имунизирани през изминалото денонощие. 2537 са новозразените с коронавирус през изминалите 24 часа. Направени са общо 11931 теста. Малко над 21% от тях са се оказали положителни. Поне 3 милиона трябва да бъдат вакцинираните до лятото, за да се намали силата на четвъртата вълна на коронавируса през месец септември. Това заяви математикът от Българската академия на науките професор Огнян Кунчев в денят започва с Георги Любенов. Трябва 5 милиона да бъдат или вакцинирани, или преболедували. Ако не го сложим този вълнолом, както да бих се изразил, ще имаме голям проблем. Четвърта вълна, тя просто си дойде. Въпросът е колко голяма ще бъде четвърта вълна. Просто да можем да сложим под нея достатъчно преболедували плюс вакцинирани. Имаме 2 милиона срещнали се. При оптималното е 2 милиона. Ами ако не ги вакцинираме другите 3 милиона, тя си идва четвъртата вълна, септември месец подскача. Берлин затяга мерките срещу разпространението на COVID-19. Влизането в малки магазини ще бъде възможно само срещу отрицателен тест. Мярката влиза в сила от сряда. Изискването няма да се прилага за големите супермаркети, аптеките и дрогериите. Жителите на Берлин ще трябва да представят отрицателен тест и при посещение на фризьорски и козметични салони. Съветник на канцлера Ангела Меркел заяви, че Германия трябва да намали броя на заразените през следващите седмици. Ако не успее, рискът да се появят нови мутации на вируса е напълно възможен. Суецкият канал продължава да е блокиран. Египетските власти се надяват, че днес ще успеят да преместят блокирания контейнеровоз и движението скоро ще бъде възстановено. Вчера влекачите успяха да го преместят с около 30 градуса. Вече са изкопани около 20 000 тона пясък. Силните приливи обаче затрудняват операцията.
300 плавателни съда продължават да са блокирани от двете страни на канала. Заради инцидента светът губи по 400 милиона долара на час. За потребителите сега цената на олиото продължава да расте. За 6 месеца той е поскъпнал с повече от 70%. Коронавирусът и климатичните особености в отглеждането на слънчогледа са сред основните причини за поскъпването му, смятат борсови експерти. От няколко седмици в хранителен магазин в Съединение олиото става все по-скъпа стока. Цената се променя бързо. Беше 2,90, беше 2,40 и за ново време тук за един месец са над 3,50 и в момента го продаваме. За Иванка Чушкова олиото вече е пределно скъпо, а в други търговски обекти цената е още по-висока. По големите супермаркети и 3,70. Взимала съм си един велосипед и обикалям магазините. Гледаме къде е по-ефтино, за да може да го вземем. Производителите на растителни мазнини също търсят да купят изгодно суровина, за да не поскъпва още продукцията им. На борсата слънчогледа вече струва двойно повече в сравнение с есента на миналата година. След като прибраха реколта, ценовите котировки тръгнаха някъде между 550-600 лева на тон без ДДС. В момента някъде цената, вероятно, им се иска на продавачите да мине 1000 лева. В същото време складовете на зърнопроизводители от Ракийската равнина са празни. Слънчоглед няма. Ние къде от нужда от парични средства, къде от липса на подходящи складови, повечето производители още в периода преди нова година са продали слънчогледа. А търсенето му расте. Малките рафинерии оглеждат регионите си за регистрирани земеделски стопани, от които да купят суровина. Заради високата цена на слънчогледа, производителите на олио предвиждат и ограничаване на производството, а това би довело и до още по-висока цена на олиото в магазинната мрежа. Борсовите анализатори отчитат друга тенденция. В момента сме стигнали в някакви пикови ценови равнища и навярно, колкото повече доближаваме до жътва, нещата ще би следвало да се успокояват. В същото време купувачи намират алтернативни начини да се справят с поскъпването. Въобще не ме притеснява олиото, ако иска да расте. Ние пържим картофи с мас. Производители на растителни масла смятат, че цената може да се регулира и ако спре износа на нерафинирано олио и слънчоглед. А ако има и държавен резерв, това допълнително ще успокои пазара. И към нещо любопитно, свързано с нашата история, археолози с ново доказателство за родното място на Паисий Хилендарски. В своя монография за крепостта Кокаленски урвичи и манастира в нея, професор Николай Овчаров и Филип Петрунов от БАН твърдят, че авторът на история славенобългарска е роден в Самоков. Какви са основанията им, разказва Златина Иванова. Археолозите се концентрират върху името на крепостта и на прилежащия им манастир Урвич. Според тях това е единственото място в България, което е споменато в историята на Паисий. Паисий е бил на това място, познавал е много добре това място и при положение, че той е роден само на няколко километра от Урвич, най-вероятно това е било, той е бил закърман с идеята за Урвич. Така че нашето мнение като разкопвачи е с това, че той е произхожда именно в Самоков или в неговия близък район. Професор Овчаров посочва и други доводи в подкрепа на своята теза. Сред тях диалектът, на който е написана история славяно-българска, както и фактът, че първите преписвачи на текста са от село Доспей. В края на 30-те години обаче по-популярна е тезата, че Паисий е роден в Банско. Единствено за Банско в момента има писмени сведения, публикувани, че Банско е родното място на Паисий. Още през 1938 година професор тогава, после академик Йордан Иванов, публикува една приписка в Хилендарската конника, благодарение на която се установява, че родното място е на Паисий, Хилендарски е в Банско. Според местните хора въпросът е спорен. Едно от родните места е Самоков. Другото е Банско. Въпрос на местен патриотизъм. Самият Паисий пише, че е роден през 1722 година и произхожда от Самоковската епархия. По това време обаче Банско е било част от нейните предели. COVID-кризата се оказа възможност за сбъдване на мечти. Млад италианец, останал без работа, реши да сбъдне желанието си да продава книги. Вече една година той обикаля с триколката си района на Торино и разнася книги на блокираните от пандемията хора. Странстващи страници. Така се нарича триколката, превърната в мобилна книжарница. Името е измислено от Алесандро.
Младият италянец, който от година вдъхва надежда на хората в района на Торино, преди COVID работил във фабрика. Пандемията обаче е затворила. Така Алесандро останал без пари, с много свободно време и с много несбъднати мечти. Пазарите бяха единственото място, което остана за хората. Те ходят там да си купуват зеленчуци, хляб, всякакви продукти. Тогава си казах, защо да не занеса и да не продавам книги на пазара. Строгите мерки обаче го отказали от първоначалния му план. Тогава решил да промени стратегията си. Така се появила идеята да достави книги по домовете. Аз не продавам като в обикновена книжарница. Хората ме питат за някоя книга, препоръчват ми заглавия, аз търся книгите. Така че Странстващи страници не е само моя фирма, това е колективно предприятие. Алесандро се надява скоро италианците да се върнат към нормалния си живот. А докато това стане, той ще продължи да странства със своите книги и да продава надежда. Най-голямото културно събитие в Европа от година назад се проведе в Барселона след масов тест. 5000 души бяха допуснати до рок-концерт. Зрителите трябваше да носят маски, но без да спазват социална дистанция. Концертът е мащабен експеримент. Ако се окаже, че заразата не се разпространява пред публика, големите културни събития в Европа ще бъдат организирани по този начин. Освен отрицателен тест, изискването към зрителите беше да не са били в контакт с болни от COVID-19, да нямат сърдечни и онкологични заболявания. И отново нас задържаха група за финансови измами. В този момент тече съвместен брифинг на спецпрокуратурата и ГДБОП. Иво Никодимов сега с повече подробности. Са мало имотни, мало грамотни хора. Тук обратно, тук пострадалите са високо интелигентни хора, разполагащи с парични средства и съответно те са въвеждани в заблуждение. Т.е. те са измамвани. Благодаря. Привозихме предварително, че ще бъде другия заместник на ГДБОП, а Димитър Бараков, това е старшият. След минути ще се върнем отново към Иво Никодимов. Продължаваме с още новини от света. Католическият свят днес посреща Палмова неделя, денят в който Исус Христос влиза в Йерусалим. За втора поредна година празникът е белязан от COVID-19, а папа Франциск ще отслужи литургия в базиликата Свети Петър в Ватикана. Но на нея ще присъства ограничен брой поклонници. От утре за католиците започва Страстната седмица, която и тази година ще премине с строги ограничения. В памет на незабравимата Татяна Лолова, днес от 14 часа БНТ 1 ще излъчи филма «Сиромашко лято». Филмът е по сценарий на братя Мармареви, а режисьор е Милян Николов. А вечерта от 19 часа БНТ на 60 ще ви срещне с незабравимите песни, изпяти от Васил Найденов в телевизионните програми на Българската национална телевизия. И сега се връщаме много към брифинга на спецпрокуратурата и обобщението от Иво Никодимов. Здравейте, колеги. Това, което става въпрос е, че е задържана организирана престъпна група, занимаваща се с финансови измами, най-общо казано. Но групата е характерна с това, че се състоява от така харизматични и интелигентни хора, които са въвеждали своите жертви в заблуждение, че след като купят голямо количество акции. Тези акции много бързо ще станат ликвидни с двойна и тройна печалба. Интересното е и друго, че жертвите на групата също са изключително интелигентни хора, поради което със всеки един от тях е работено индивидуално. Има хора, които са измамени с поблизо 1 милион лева. Жертвите на групата се смята, че са над 200. Самата група е работила от 2017 година до днес и както коментираха от прокуратурата и от ГДБОП, много време е била следена, много време е било необходимо, за да се анализира информацията и да се съберат доказателства и да се стигне до най-високите нива в тази група. Чуйте какво още каза ръководителят на специализираната прокуратура. Групата е действала от 2017 година до настоящия момент. При изключителна конспиративност, като участниците в групата са много харизматични, изключително интелигентни хора, което разбира се е способствало и за извършената от тях
продължително във времето престъпна дейност. Сключвани са договори за брокерство и въведените в заблуждение лица всъщност са въведени в заблуждение с това, че сключвайки договор ще им се осигури закупуване на акции, които в много скоро, бързо, близко бъдеще биха били много ликвидни и биха удвоили, утроили цената си. Интересното е, че при обиските по време на задържането на групата в петък са открити заглушаващи мобилните телефони и устройства. Открити са, забележете, и журналистически карти, както и други документи, удостоверяващи принадлежност към едни или други служби. Те първо предстои да се установява дали тези документи са фалшиви или са истински. Но групата е имала и така наречената част черен пиар. Тоест, когато в медиите са се появявали критични или пък така публикации, които са били разкриващи измамната дейност на групата, веднага чрез друга медийна група тези задържани са започнали да пишат статии, с които да очернят и да оплюват хората, които споделят това, че групата се занимава с такъв тип измами. Така че доста е интересно. Шестима са задържаните. В утрешния ден прокуратурата ще поиска за тях постоянното им задържане от специализирания наказателен съд. Благодаря ти, Иво Никодимов, за разбитата група за финансови измами. Още от брифинга на спецпрокуратурата и ГДБОП ще откриете на сайта ни bnetnews.bg. От екипа ни, приятен следобед!